Добър вечер. Днес ще ви срещнем с автора на една книга, посветена на свързочни войски. Това са онези армейски подразделения, които отговарят за управлението на военните части. Всъщност, тази книга е част от поредица от 8 книги, а последната от тях представя свързочниците от военното училище в Велико Търново за период от 39 години. Самият автор е пряк свидетел на развитието на войските през тези години и познава процесите отвътре. Премиерата на неговата книга ще бъде на 21 март във Военната академия. И така, представям ви свързочникът, полковникът от резерва Георги Карайванов. Здравейте, добре дошли. Добре, здраве. И така, поредната, или по-скоро последната от поредицата 8 книги, ще я покажем. Казва се «Ние свързочниците, великотърновци». Тоя. Както казах, тя ще бъде представена в Военната академия на 21 март по идея на началника на академията, генерал-майор Тодор Дочев. Да. Всъщност, как се роди идеята за представането? Идеята се роди за представането на книгата твърде инцидентно. Както много хубави начинания, така... Стават случайно. Случайно. Миналата година, пред Коледа, имах възможността да се запозная с началника на академията. Аз знаех за това, че той е началник, но не сме се запознавали така и не е имало повод. А в момента разполагах с една част от книгите, ми беха под ръка. Запознахме се, представих му се, представих и част от книгите. И усетих така неговата положителна нагласа, макар и моментно изразена, така внезапно, той направи едно предложение, което аз нямаше как да пренебрегна или да откажа. От моя страна щеше да бъде най-малкото некоректно. А предложението беше да ми се даде трибуна на представянето на моите книги като цяло, т.е. представяне на моето творчество от нивото на академията. Практически представянето ще се осъществи в аулата на академията като цяло, цялостно творчество. Това представяне в определена степен съвпада с обсъждането на моето творчество в Централния съвет на офицерите и сержантите от запаса и резерва и клуба на свързочниците, град София, генерал Дяко Дяков, за търсене на, така да го кажем, подходяща форма за представяне и така даване на гласност на моето творчество. Ръководството на Централния съвет, на градското ръководство, на запасните офицери и на нашия клуб излезнаха с предложение да бъда предложен на ръководството на академията за така оценка на моето творчество и представяне, така да го кажем, кандидатстване за удостояване на званието доктор хонориус кауза. На Военната академия. На Военната академия. Честно казано, такова предложение съществуваше преди години, но то така се завърте само в клуба. Още от покойния вече генерал-майор Киро Киров, началник на управлението ни до 90-та година, подкрепено и тогава и от други членове на нашия клуб, но по-нататъка някакси не се придвижиха нещата. И в резултат на развитието на тези неща се изпрати официално писмо от Централния съвет на запасните офицери до началника на академията, респективно беше поставям въпроса и пред ръководството, сегашното ръководство на комуникационни и информационни системи, на неговия директор, бригаден генерал Сабински, и оттам и така тръгнаха
нещата и в момента с представянето ще върви и фактически обсъждане в определена степен, след което ще има развитие и в академичния съвет в академията. Впрочем, очаквате ли по-голям интерес от слушателите на Военната академия към свързочната дейност, след като представите вашите книги? Да, определено да. Независимо, че има сериозни различия, основно в техниката, която е, тъй като известно е, това е така публикувано, работено по този въпрос, знае се от специалистите, практически с края на 20 век съвпадна и края така в нашата област, края на аналоговото развитие на комуникационните системи. Още в началото на 90-те години се започна упорито да се работи по този въпрос и имаме в резултат вече на 30 години сериозен опит както в войсковата, така и в гражданската телекомуникационна система по използване на нови, съвременни, модерни цифрови системи за телекомуникация. Било и мобилни, било и стационарни. От тая гледна точка разликата е значима. Но от гледна точка на подготовката, на методиката, на целите, на основните изисквания към войсковите комуникации, а ако дори погледнем сега ситуацията около нас, която е от гледна точка на военни структури, четейки между редовете и гледайки между кадрите, което се публикува, значи се вижда съществената роля, място и значение на телекомуникациите. И то на това, което е на върха, в смисъл отговарящо на бързина, скритост, сигурност, надежност. Дето се вика на минутата, на секундата, да има телекомуникации или да има свръзка. Тоест, връзката се подобрява много през годините и вече става, да, вече става на секундата. Просто жизнено необходимо. Действително, това, което го знаехме като повеля на предишните поколения, че без връзка няма победа и че връзките са нервите на боя, значи го виждаме реално. Действително, ако няма връзка, какво става? Значи, с всичко това, което в момента се демонстрира като военна техника. Още повече, че свръзката, да, я има във всеки един род войска. Да, да. Това е уникалното на свързочните войски. И нещо друго. Ние досега основно говорихме свръзката като управление на органите, на щабовете. И по-малко се прокрадваше и на войските, и народовете войски, и оръжията, а сега виждаме, че, деца вика, всеки войник, всеки военнослужащ, независимо дали е танкист, дали е мотострелковат, дали е артилерист, дали е летец, както и да го погледнем, е с средство за телекомуникация, т.е. с радиостанция в конкретния случай. А да не говорим за така наречените дронове, където той не хвърчи и не лети безцелно. Той се управлява. А това управление е посредством телекомуникация. Тоест, вие във вашите книги казвате, че свръзката е оръжието на свързочни войски. Въпреки, че то е не прилича на оръжие, но е оръжие. Аз просто, понеже съм любител на една такава тема, малко така страни, ще отворите, да. Да, ще споделя, че още от древността не са смятали, но реално е, звука какво е? Оръжие ли е? Ами от древните, от библейски времена се посочват и се дават примери как с звук се събарят и се разрушават
стени... На определена частота, обаче, да, трябва да бъде. Да, естествено. Диапазоните са... Диапазоните. Да. Така че, нямам съмнение лично за мене, че комуникациите, телекомуникациите, управлението, действително са нервите и без тех, просто е, войската е тълпа. Добре, има ли какво да научат младите колеги, които, ваши колеги, които днес така се занимават с по-модерното ниво комуникационна техника от вас, които сте се израснали и сте възпитани с една малко по-остарял тип аналогова техника? Има ли какво вие да им предадете като опит, като знания? Безусловно има. Познаването на историческото развитие във всичкия, какъвто и да е аспект, е от полза. То е от полза както да извлечеш положения за развитие, така и да намериш слабите места, за да се насочиш по-нататък следващо поколение телекомуникации. Значи, аз мога да споделя, че примерно опорито почва да се споменава за фотонна комуникация. Нещо, което ние споменахме за чистоти, за звуци и така нататък. Ние познаваме една много малка част, говорим в световен мащаб, и използваме още по-малка част от този частотен диапазон за телекомуникации. Но това не е което в природата съществува. Ние не сме овладели като цивилизации всички тия възможности, които ни се предлагат, и го виждаме сега покрай различни, да кажем, фантастични филми, предавания, НЛО-та, извънземни тематики и така нататък, как комуникират нещо по начин, който на нас ни не е понятен. Тоест, нивото на нашето техническо развитие, усвояването, така както само преди 50 години. Значи, ние не сме знаели какво значи това радиорелейна свръзка. Първите станции, които ние получаваме некъде към 54-та година като радиорелейни, ние не ги наименуваме радиорелейни, а ги наричаме радиофонични. Няколко години след това се ражда понятието радиорелейна. Още по-късно пък идват това, което и в нашите свързочни войски. Идват тропосферна свръзка. Вселената е безкрайна. Значи, това, че е на тропосферна свръзка с отражение на некъде 15-20 км над Земята, не значи, че пък след некои друга година ще се роди нещо друго. Или да вземеме пък за кабелните комуникации. Ние си знаехме до некъде до към 80-та година, значи класическите кабели с медно жило, които и нашата специална промишленост успешно ги реализираше и пласираше на пазара. Нашите полеви войскови кабели от типа 5270, 5296 като високочастотни кабели, значи това беха за периода, дето се казва, върха, които можеха да бъдат уплътнени до 120 канални системи. Към началото на 80-те години излезнаха коаксиалните кабели. Но те само, деца вика, след 20 години станаха демоде. Дойдоха оптика. Нещо, което ние... А след 50 години какво ще бъде? А може би не след 50, а много от по-малко ще се роди друг, което споделих. Значи, поне опресата, това, което аз съм успел и следа, не казвам, че то е всичкото, но по такива съвременни методи, технологии вече се търсят и се реализират, които са по-неуязвими. Те не позволяват, примерно, това е едно от сериозните преимущества на влакнесто-оптическата кабелна връзка. Тя не може да бъде така проследена от въздуха, от космоса, от спътници, така както е, да кажем, класическия конвенционален кабел, и оттам да се разбере, ето тук минава
кабела. И съответно пък да бъдат подслушвани, уязвими фактически или пък прекъсвани тези комуникации. Така че историята е полезна. В отношение на структуриране на войските мога да споделя, че променяме само някъде така някои определения. А иначе като структура, като развитие на войските ни, като организация, като организация да, върви. Даже това, което успешно е наследено и използвано в момента, е заложено от преди 50 години, още 50-те години, резултат на далновидността на нашите предшественици, на тези, които са били пред нас, които въобще не са знаели какво значи радиорелейна, какво значи тропосферна, какво значи опорен свързочен възел, но тогава в зората на приемането ние до 60-те години не сме имали такава структура в свързочни войски, както сме имали през целия този период до края на 2000-та година, наречен професионално възлова организация. Ние сме имали по понятието линейчици, които са строили въздушни линии. Това е било... С това сме завършили Втората световна война. Благодарение на предаването по такива построени въздушни линии от България до Австрия, в края на войната идва веста, войната свърши. Това е исторически факт. И по Морзова азбука. Или, да речеме, малко по-приближаващо се към радиосвръзката. Но ние Втората световна война и началото 50-те години започваме с все още така неизбистрено до край убеденост за развитието и мястото на радиосвръзката. Нещо, което сега категорично дослагаме начално място. Без пееше нашата любима певица Лилия Иванова, без радио не мога. Добре, да. Говорим за качествен скок да. В радиосвръзката. Да. Добре, по-сигурна ли ще бъде тя? Този качествен скок ще доведе ли до по-сигурни свръзки? От друга страна пък, ще трябва ли да се търсят и по-високи нива на защитата на тези свръзки? И на едното, и на другото споделям личното си мнение да. Значи, категорично новите цифрови телекомуникации в качествено отношение са значително на по-високо ниво. На защита. По-защитени са. Така. Значи, защитата от малко по-друг така характер, но ще го кажа. Значи, в телекомуникациите съществен момент играе ролята на комутацията, както и да го разбираме. Т.е. Връзката. През целия този аналогов период, така наречената комутация е ръчна. Значи, ако в периода малко по-късно, нали, в автоматични телефонни телеграфни централи, нали, навлиза термина автоматичност, значи то е повече механично комутиране. Пак механик. Докато при цифровото вече намесата на човека е сведена до възможно най-ниско. Тя е намеса в процеса на създаване на чиповете. Там е намесата на човека. При програмирането. Докато след това вече различни звена от цялата телекомуникационна връзка, която примерно би се създала между нас двамата на различни, на големи разстояния, където участват телефонистка, някакъв друг техник, въобще половин дозина технически лица биха участвали. Сега през този период повече те не съществуват. Те се елиминират от системата. Да. Точно така. Тоест, участието на човека като... е сведено до минимум. До минимум. И в резултат качеството, допускането на възможността на грешка от човека го няма.
Не, защото някой да. Пък казва, че аналоговата линия да. Е най-сигурната. Не, не. Не може. Не е ли, не е ли не, така? Не е така. Не е така. Така, сега за сигурността или за тайната, ако ще да го кажем, на информацията. Тъй като това е едно от... Който притежава информацията, притежава точно така. Най-силното. Значи, да. Едно от съществените след значи, надежност, т.е. непрекъснато да има свръзка. Да не се сирине. Да не се сирине. Значи, след нея, на следващото ниво е скритостта, тайната на информацията. Значи, това, че ти ще предадеш на много високо качество дадена информация, новина, тайна, която е плод на усилията, да кажем, на разузнавачи, на други специалисти и така нататък. Която, ако... От която зависи националната сигурност. Точно така. А ти не съумееш да я защитиш, да я запазиш. Тоест, излъчваш я в ефира без необходимите ти мерки. Ти предоставаш на врага, на противник. Тогава, извинявам се, но за какъв, какво качество и за какъв смисъл мога да говорим на тази информация, когато тя става достояние на еди кой си. На, кой, и, на този, на който на този не, трябва. Не трябва. Точно да. Така. Така че това е малко по-друг характер на нашата дейност, тъй като тези специалисти също са свързочници. Между впрочем, си позволя да го споделя. А свързочник е твърде широко понятие, определение, в което влизат изключително много специалисти. Най-различни. Трябва да кажа, че цифрата е над 80. Значи, различни специалности. Различни специалности и всичко това носи вензела свързочник. Той е свързочник. Значи, тук е и телефонист, и телеграфист, и линейчик. На времето пък е имало куриери в самото да, начало. Да, това е било, да. Това е в... и сега го има. Сформирането и ако сега, на... и сега, ако се наложи, отново това е напълно познато. Да кажем, все още деловодствата, нали, са едно звено, което финализира една така получена кореспонденция да се заведе и така нататък. Значи, той сега го има. Но... За свързочника, за определението свързочник, съществуват, значи, това е и електромеханик, това е радиорелейчик, и това е и тропосферчик, това е и оператор на космическа станция, това е все свързочници. Над 80 различни, така наречените в нашата, в армейска страна, военно-учетна специалност, ВОЗ. ВОЗ 73, свързочник, 83. Свързочник. Но тя има под 80 и неколко такива различия. Да не говорим, да кажем, мога да бъде на космическа станция едноканална, но има космически станции с огромен капацитет. Там техник, хората, които работят, имат съвсем друга подготовка. И така нататък в различните специалности. Така че, в тая обща, това общо определение на специалисти са работили, съществуват и продължават да работят вече с нюанса, с определението, че вече те са съвременни комуникационни специалисти, където и цифровизацията, и компютеризацията, и програмирането, и маршрутизацията, и оптиката, и фотографията влизат в едно. Споделих фотография. Значи, честно казано, за нас едва в 90-те години ние връзвахме фотографията в цялата тази поредица, на която казваме като специалности, в едно неразривно, така, един неразривен елемент от цялостната тази система. И беше се роди система, така наречената система C4I, която и сега е основата и се работи по нейното съвършенстване, развитие и така нататък. В нея C-та има 4 пъти комуникация, компютеризация,
разузнаване, от погледа, че се наблюдава с фотограф, заснима се този образ и се предава, и се предава, и обозначението идва C4I. От тук. Значи, и това го виждаме и сега в момента. Дрона лети, гледа, заснима, предава го. По-нататъка отива на работното място на командваш съответна армия, министъра, центъра за управление на въоръжени сили, конфликт и така нататък. Добре, да. Започвахме да. С книгата, нека да завършим с нея. Сега, вие в нея, ние свързочниците, великотърнци да. Се казва тя. В нея представяте, както аз казах и в моя анонс, един почти 40 годишен период от развитието на свързочни войски. Това е от 1963 до 2002 година. Да. Защо казваме, че това е, така, златния, най-добрия период на свързочните войски? Нека да го кажем накратко. Започваме този период, както споделих, още с необяснено за нас понятие какво е това свързочен възел. Тоя период, още 60-те години, с идването тогава, идват първите след военни образци тогава съветски на полеви, на мобилен свързочен възел. За нас до този момент, както споделих преди малко за радиорелейните, не са били ясни нито полева централа, телефонна, телеграфна, крос. Какво представлява това крос? Магическо некакво, но, а то е контролно разпределителна запитваща станция. Гражданският му вариант на това съоръжение е така наречения репартитор. Т.е. местото, където се събират за дадена сграда, за даден район, всички кабели и се извършва преранжирането, преразпределението от тук до тук, от тук до там, до тая стая, до този етаж и така нататък. Затова пък тия съоръжения са под особен контрол и ограничения на достъпа, защото там кабелите завършват в и пренасянето на информацията е в абсолютно открит вид и всеки неблагонадежден с лоши помисли човек може да се включи и да разбере кой какво си говори и така нататък. Така, постепенно през целия този период става това насищане, което ние го казваме, че изиграва изключително огромна роля за развитието на свързочни войски. Значи, 60-те години започва да навлизат радиорелейните средства. Края на 60-те години да влизат засекретяващите телефонни и телеграфни апаратури, което води до изключително, деца вика, решаване на въпроса по отношение на тайната, запазването на тайната, сигурността и предаването на информацията. Малко по-късно, към 70-те години, идва тропосферната свръзка. Също ново, непознато до сега за нас. От радиосредствата идват няколко типа апаратури, които поставят, деца вика, като почнеме от многоканалност на радиосредствата, идваме до автоматизация на настройката, автоматизация на мощността, на мощни станции, идваме до автоматично дистанционно управление, това дава възможност мощните предаватели, които най-лесно се засичат в ефира и с и те подсказват къде има пунктове за управление, да бъдат изнесени на произволни разстояния. На 5, 10, 15, на 20 км и да не демаскират управлението. Така се обособява, а идват многоканални проводни средства и вече свързочният възел придобива съвсем реално изражение. До тогава, значи и в този процес, значи, в много отношения всичките наши предшественици, които са били в свързочни войски, не са имали реална представа за това нещо. Те са се учили от ход. Защото... От движение. От движение, да. А за тези, за които е книгата посветена, значи, са имали възможността да видят всичко това нещо.
една голема част от тех, а и в книгата е посочено, за доста от специалностите, става първо, деца вика, бойно назначение. Отивайки във войските, той става, почва да бъде взводен командир на първите телефонни засекретени апаратури, телеграфни засекретени апаратури, малоканални радиорелейни станции, многоканални радиорелейни станции, тропосферни станции, космически станции. Имахме един така един случай. Страхувам се, че няма да имам време за този случай. Добре. Аз ви благодаря, ви, да, благодаря ви за този разговор. Нека да кажем още веднъж, 21 март във Военната академия ще бъде представена вашата поредица от 8 книги за историята на свързочни войски, за техниката и за хората, които стоят зад нея. Благодаря ви още веднъж. Успех на представянето. Всичко добро ви желая. Уважаеми зрители, така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер. Thank you.